комбинация с Маркиньос. Дилан Георгиев е в близост до Маркиньос. Индивидуални действия на бразилеца. Реда Рабей. Шут на Реда Рабей. 3 на 0 в комфортен аванс на Ботев. 3, малко повече от 20 минути футбол. Оставащи до края на срещата. Наистина тук Маркиньос засада нямаше. Добри индивидуални действия успя да елиминира Дилан Георгиев. Реда Рабей абсолютно необезпокояван отвъд пределите на наказателното поле. С първото докосване си спря топката, с второто успя да я насочи към далечния гол на Михаил Иванов. Тук